Няма как да се опише това чувство да си кукерен. Трябва да сложиш хлопките, да сложиш гуглата и тогава реално осъзнаеш какво е чувството. И да изиграеш един път поне цял ден така да си кукерен, да обикаляш цялото село. Тогава разбираш за какво става въпрос. Ами аз съм булката и се казвам Иван. На 25 години съм. Не знам, може би в нашето семейство е имало кукери, обаче нищо не са ни оставили наследство или са го дали на някой, този изчезнало. Тая година се наложи аз да съм булката, но мисля, че добре се получи в крайна сметка след дългите репетиции последните 2 седмици. И колкото са на гората листата, толкова да са влюките децата! Енчо го познавам откакто се помня. Гледай каква хубава пита си направила! Аз се казвам Енчо Манов, на 30 години. Може би съм потомствен кукер и се занимавам с тази дейност от много години, може би от 3 годишен. Тази година решихме малко спонтанно, но се радвам, че се събрахме доста млади хора, момичета, момчета и успяхме да възпроизведем това, което си намислехме първоначално. И мисля, че се получи много добре. И целта ни е за следващия 1-2 години да вдигнем групата. И нивото на изпълнението и всичко да бъде изпипано и да има много повече хора, които да имат желание да се включат. И се надяваме, най-вече са млади, за да се предава от поколение на поколение. За да могат да видят, че това нещо е много готино, много приятно изживяване и се струва да го изживеят. За нас е чест и гордост, защото това са български традиции и обичаи и трябва да се спазват. Аз съм абсолютно съгласен. Ако загуби корените си, той губи всичко от себе си. Трябва да сме горди с това, че сме българи. Да не сме забравяме горди, откъде сме няма тръгнали. какво да- Това да се облечем с народна носия или с кукерски дрехи, само може да кара да се чувстваш горд. Пожелаваме на всички хора да са живи и здрави. Чиста баба Марта! Благословени, Чиста баба Марта. Да, това е още за. И Бог да благослови България. Radha Marira